Драги зрители, драги зрители, мога вече да снимам на таблета. Ти знаеш ли къде ти е тази книжката с те национални обекта, къде се подписват? Не. Трябва да ти някъде вкъщи в апартамента, нали? Да. Това е мама. И сега имах малко така да ви кажа. Да поиграем на някои игри. Като измисля коя, ще ви пусна. Чао. Не клипа. Идеята ми е, ако искаш да... До секунда. Тук съм. И ще измислихме какво да играя на Гарио. Дали да си пусна това? Айде следващия клип. Айде сега. 1 час клип. Няма да играя 1 час. Може би. Нищо, сега снимам. Точно. Това беше за отвояване на скока. Да. Типа стана по-голям. Кажете в коментарите какъв просто такова. Го кажа. Дали ви харесват скина ми? Лапнал го тоя. Лапни ме ти! Не мога. Опа! Майко! Мислех, че... Ти бе, да, половината си. Ти! Не ме еш. Пази гадня. Нищо. 14 лева. 10 000 скоро. Това ще бъде невъзможно. Сега пак нова игра. Ще опитам да си намеря някакъв приятел. Това да голям момче. Алекс. Да. Гиди. Не избягал. Ако струва това. Няма шанс. Може би сега ще спра на пауза, къде ще стана дом. И тогава ще почна. Казвам, може би. След малко ще ще направя. Може би не след малко, но ще направя друг клип, къде ще направя на пауза. Къде ще направя да се вижда лицето. Само че трябва да изглежда. Това са готови. Даже няколко са готови. Ами сега даже може да отворя кутия. Кой знае. Всъщност даже няма защо да спирам, аз вече съм си 400 нещо.
Може би ще си намерим или не. Сета. Сета, брат ми, сета. Мерси! Стига бе, смича толкова много. Сега да я докуичам. Мен не ми дава. Окей. Не, защо ми даде? Малко ме притеснява, като съм с Steam, защото един мой приятел ми го каза, този, който си е станал Steam с него, защото става по-голям от него и после отива и го взява. Бля. Гадост! Майко. Защо отидахме там? Добре, ще отворя пътя. 50 кой. Добре, аз се беше съм болех пари. Сега ще 20 минути ще играя. Ще спим. Yes, yes. Не можеш да ме ядеш. Тоже не знам. Какво? Аз след малко ще го направя. О, вече мога. Ще го занеса. Аре, стига. Това сега ще играя. Добре, ще го направя. Добре. Имам си ново кученце. Ето е на кака. Ама всички животни на семейството са на семейството. Всички животни на който се стъпало са на семейството. Аз не мога да ви кажа какво мисля да кажа. Уау, това беше тъпо. В следващия епизод кажете в коментарите дали искате да правя jump map на Minecraft. Jump map. Да стегля един паркур и да го паркуря. Сега ще ви покажа един ютубър, който ми е приятел. Искам да се абонирате за него. Всъщност двама. Ще ви го покажа. Един с тъпо име. Bullmaster BG. За него се абонирайте. Готини клипове прави. С моето устройство. С като на моето устройство. Ще пусна някакъв кратък клип, с който съм аз. На този клип съм ден 10. Ето ме. Нина, къде гледаш? Пичове, аз съм Bullmaster и днес ще направим едно survival, че с Dead Factory Ben 10. Малко лоша графика на серия. Survival, тук ще отсеряваме. Имам 3 години на луда. Да, доста. Ей, читър! Ама все пак. Аз сега видях читър. Ама хигови на уида. Така да ми господа, да си направя реклама, очаквайте пешо слепия. Да ви дойда на гости утре. Специално с България онутре. Не си ли вие да дойда? Ей, Вери, аз пъй. Какво? Отиди да Симон и му разкази какво е. Трябва да си изкуствено казваш. Добре. Ще ви превърти малко. Пасувай. Не ми
Аз съм си Еми да. Почти през целя. Светли кратки дебел, заповядай. Ама Меч, ще направиш това радва, кирка и лопат. База. Yes. Супер. Къде си ме? Хора, вижте какво намерих. О, пещера нещо. Не, елата към мен. Еми, аз идвам лъча, бе. Това е моето. Село? Спешно е. Вау, моли с много през, бе. Не мога. Не съм си чак го пуснах на него. Ай, пълно се прави това вода. Светли, моля те да спреш клипа, защото не мога да издържам. Светли, моля ти се. Светли! Пасли. И така, видите ги, тук сам върнахме. И трябва да си вземат загадите, защото тегата ще ни падне. Думам да еш. Ай това. Или... Тоест. И всяка малко. Сега се идвам. Тук съм. Викнаха ме тук успешно. Те са тия двамата пичове, къде искам да се бронирате. Може и за дик факта мега. What the fuck? После ще. Сега ще направя. Да. What the fuck? Лист. Не го откривам. Да. Не, нямам купата от бонат. Значи... Чакай, колко боната има? 10 показания! Аз имам 10 показания. Здравейте, хора! Сега ще ви покажа да си супер голям бързо. What the fuck? Да, втория бонат е. Чао!